Какво става, верчета? Тук съм пред НДК-то на културата. Днеска последния слънчев ден, сигурно на тая есен, понеже аз ги разбирам климатичните промени. Гледах едно интервю на Грета Тунберг, 3 минути от него и вече съм еколог. Знам, че обикновено по това време на годината става есен, става зима. Но директно на въпроса, който е от заглавието, който е привлякал вашето внимание, освен ако по някаква причина не искате просто да гледате мен, що съм пред НДК-то на културата, освен те малко да се почувствам да изляза, те да ме видят, отивам за диагоналка да си купя. Другата причина е, има в НДК-то на културата тату фест, Татуировки ще правя. И то вие вече видяхте какво е вътре, аз сигурно съм ви показал кадрите. Или е сега ще ги видите, може би е сега. Искате ли малко кадри, малко биролче там, Питър Макина, на, ето, айде, оп. Аз не съм мърдал, пак се стоя тук. Въпросът е много прост. Трябва ли да си направиш татуировка? Защо трябва да си направиш татуировка? Имаш ли нужда? Не. Не, нямаш нужда. Нямаш нужда от татуировка. Имаш нужда да пиеш вода, да ядеш, някой да те обича, да се чувстваш добре. От татус няма нужда. Причината да си направиш татуировка е съвсем, съвсем друга, човек. Може би ще е добре да питам хората вътре, защото те повече ги усещат нещата от мен. Защото сигурно имах повече татус. И след това искам да ви кажа и още нещо. То аз хубаво искам да вляза, обаче ми трябва пас. А паса ми е в Цецо. Си, Цецо, да не сега ще ме пуснат, какво ще стане? Hello. Его Цецо, е Цецо, Цецо. Без Цецо не мога да вляза, никъде не мога да отида. Цецо пуска, заповядай, Крис. Нос ти една страхотна гривна, дето ще те вкара в един, между другото, супер интересен свят. Мирела е от около 15 минути вътре и само вика вау. Само вика вау. Схемата е, че Цецо ми дава пас, защото ако не знаете кой е Цецо, Цецо от BEE YouTube Filmmaking Community, неговият основател, и ние днеска имаме честта да бъдем тука и да снимаме, благодарение на това, че сме част от комьюнитито, да покажем феста и да разкажем нашите истории. Така че налазваме. Налазваме и се забавлявате, което е важно. Са, приятели, това са Габи и Ачо. Здрасти! От някъде наоколо. Да. Канал за пътуване, вижте ги, чекнете ги. Но сега си говорим за татуси. И двамата нямат татуировка. Нямам. Какво да правиш? Но питах аз дали имам, аз казах, че имам. И ме помолиха да ме покажа, обаче аз трябва да се събуя, както ви казах. Какво каза, имаш? Да, имаш? Да. Сега ще се събуя. И после влизаме на татус партито и мога да излезем и тримата с по един татус. Възможно. Let's do this. Чорапа ми е чист. Душата ми обаче не. И това е моят татус, че много е семпло, много е кротко. Това е добро. Сега от тук намерих Кинг Харалд от Викинги, които ме познават в повече време, знаят, че съм фен, мафака, голям. Да кажем, че... Окей, как иде? Това е Георги. По-късно ще му дам автограф. И ще пие мейл с боговете. Който участва в Vikings. Той има много интересен татус, току-що сега ще ги покажа, аз ги снимах. Защо си направи татус за първи път в живота? Първия, помниш ли кой беше? Първия си беше розетата от Плиска. Чисто патриотично, точно в момента, в който се върнах от Англия. И просто... Просто си ме удари в сърцето. И реши да го оставиш там? И реших да се остана в България. Колко време беше в Англия? 2 години. Току-що срещнах Кристиан. Сега няма да лъжа, обърнах внимание заради новата 6K Black Magic Pocket Camera.
кажи ми, защо си направи първият татус? Първият? От Келе. Това е последния. Бях някакъв малък на 14, всички от квартала си направиха татус тогава и трябваше и аз да имам. Той е адски грозен татус, той е една пантера на гърба, не се разбира, че е пантера. После? После вече се запалих супер много, стана с някаква страст. Не, че имам много татуси, но като цяло искам да имам много татуси. Окей, тук съм сега с Беатрис, която има влог за готвене. Да. Тук някъде ще се появи линк. Беатрис има и татуси също, ябко жутко поемаме. Клеопатра. Това ли ти е първата татуировка? Не, първата ми беше много маничка. Така ли? Да, тази я направих последните месеци. Ами да, на видно място, е така на кръка долу. И аз точно показвам, че така ли? Да. Помниш ли, що си направи първата татуировка? Ами просто, защото не знам, харесваше ми да се татуирам и реших да го направя оттам като се почне. Да, но не вложи някакъв мега дълбок смисъл? Не. Или... Просто не избрах нещо, което наистина да ми харесва и го направих. Тук имаме крадеца на праско, на ябълки беше, не? Чайчевник. Добре, този ще ви издава на тайна, този не е истински. Обаче ти имаш други истински тази си. Да, почти целия съм татуиран. Нека да ни. Защо си направи първия, помниш? Да. Значи при мен всичко започна преди 2 години. Вече целия съм татуиран. Имах една голяма раздяла, любовна и предпочетах да почна с татуиран. Вместо да поседна към наркотиците и алкохола, и което помогна много да преодолея всичко. Ебо, това е твоя начин. Чудесно. Благодаря ти, че го сподели. Благодаря ти, че го сподели. В момента има конкурс за най-луда татуировка и нещата наистина са доста луди, искам да ви кажа. Номер 2, номер 2 по тези тесто. Тук съм сега с Криси, която току-що спечели трето място в конкурса за най-щура татуировка. Няма да я карам пак да я показва. Вече видяхме тъмнела. Честито. Криси. Майк, ти знае ли? Да, разплака се. От щастие? Не, всъщност тя звънеше преди това на приятеля ми, който всъщност е татуиста ми. Да го моли да не ми прави повече татуировки. Да. Каза, че са ми били предостатъчно моите. Да. И просто и така изведнъж ми дойде, че искам да се напиша сори мама. И това не ти е първият татус? Не. А защо си направи първият? На колко години беше? 17. А сега си? На 18. И вече колко имаш? 9. Мислиш ли, че съжаляваш за това някога? Не. А защо го правиш? Харесва ми, това е начин да изразяваш себе си, да се чувстваш като самостоятелна личност, без да ти се налага каквото и да е било мнение. Въобще ми готи ми. Аз обичам да усещам иглата. Да усещам иглата. Окей, чудесно. Браво, no judgment. Това беше причината на Криси, а пак. Криси, нали? Да. Това е твой. Благодаря, че участвам. Тук сме сега с Марин, който... Имаш ли татуси? Не, брат. Няма татуси. Няма и да има, да. Няма и да има. Но скоро се върна от Токио и ми разказа за това. И е направил брутални снимки. В смисъл, брутални. И това, което прави Марин, за мен е изкуство. И някои хора изразяват себе си с татуси. Други хора изразяват себе си, като снимат, като правят изкуство. Креатив аутлет, се вика на това нещо. Да. И имам нужда от него. Да, защо го правиш? Имам такава нужда, потребност да правя нещо. Не мога да го обясниш. Може би отпускаме. Работа ми е малко тежка. Работа в мина. Стига. Кажи, как ти беше инстаграм? Марин Гайдарски. Другия ми е No Studio XL. Черно-бял. Да, вижте как изразява себе си и защо го прави. А аз тръгвам от Тато Експото сега и ще ви срещна с още един интересен човек. А и трябва да ви кажа нещо много важно следващото видео, което трябва да следва. Останете! A few moments later. О, какво става, брат? И така, хора, защо накарах Роби да дойде
днес тука и въобще тука. Роби е битмейкър, музикант, свири на китара, пее и може би го познавате от Гласът на България. Или може би пък не, защото не станах много известен тогава. Но сега има канал в YouTube. Кажи си две думи за канала си. Казвам се Роби Николов и имам канал в YouTube, в който качвам кавъри на популярни парчета. Също така правя битове, правя авторски парчета, пея, свиря на китара, свиря и на пиано понякога. Ако ви кефи и музиката, заповядайте в моя канал, ще намерите готини неща. Задължително заповядайте, но причината да извикам Роби тука, защо сме първо на канала? Ей там зад нас, ей там зад нас, оно моменто. Виждате ли ги тия хора, дето са се накачулили? В момента там тече фотографска изложба на Иво Анев, която се казва На живо. Защото се казва, за темата е живот и вода. Ще сложа линк да се поинтересувате повече. Хората, които си правят татуси, много голяма част от тях искат да изразят себе си. Роби изразява себе си с музика, Иво с фотография. Аз и аз се опитвам да снимам да изразя себе си. В крайна сметка, за това става въпрос и това е всичко. Но Роби тука днеска, за да ви каже нещо много важно. Следващата неделя с Роби направихме една колаборация, в която аз записах звуци от улицата, а той направи цяла песен, цял бит, брутално. Стана ли яко? Чак песен не, ама инструментал, бит. Да. Стана много яко. И следващата неделя... Право, много яко стана. Следващата неделя ще качим и двамата видеа в каналите си. Аз в моя как записвам видеото, той в неговия как правим музиката от видеата, които аз му пращам. Така че ако ви е интересно, ако искате, отидете, абонирайте се за неговия канал, абонирайте се за моя и ви чакаме тук в YouTube в неделя да изгледате и двата клипа, които сме ви подготвили нещо яко, с което ние споделяме себе си. Това е нашия татус. Добре казвам, да. Имаш ли татус? Не, ама много искам. До следващия епизод Роби си прави татус. Да, да, да. Да. Предизвикателство. Благодарим ви мега много, че гледахте това видео. И ви очакваме да се видим съвсем скоро. Чао! Чао!